Ще паднеш. Къде е? Ето го. Дай да го видим сега, дали ще ядем сценцето. Дай тук. Дай. Дай да видим дали ще ядем сценцето. Упс, леко бе ти пък как го фърли. Без да искам да падна. Ето. Аз ти казах, че ядем месо. Душка, папкай Дай да мамо, червичета. папкай. Така, мама ще ти даде още, бе. Мама няма да те остави гладен никога, бе. Пази го да си го изяде тук. Ще мен цигарата ми изгай. У мене ме вали дъжд. Да. За да паза някакъв звяр тук.